От 16 часа днес в Икономическия университет във Варна на тържествена церемония ще бъдат представени две творби на художника професор Стоимен Стоилов. Те са наречени Алегория на морето и Алегория на брега и са нарисувани в чест на 95-та годишнина на университета. Сега повече подробности за двете творби, както и за церемонията, която предстои, от Галин Георгиев. Здравейте от Варненският икономически университет. Двете творби вече са поставени на местата си. Между другото, тези места са били отредени за нещо подобно още преди 100 години, когато е строена сградата. Много метафори, много символи, издигане в култ на красотата, на желанието за творчество, за красиво. Това се вижда в двете платна. Професор Пламен Илиев, който е ректор на университета, е до мен. Искам да го питам първо как се спряхте точно на Стоимен Стоилов, едно варненско име за Варненският икономически университет. Ами може би адресът е Виена, тъй като основната скулптурна композиция, която е изработена още при създаване на сградата, е на Кирил Шиваров, а той основната специализация прави във Виена. Освен това, Стоимен Стоилов е почетен гражданин на Варна, един изключително изявен човек в тази област и ние пожелахме, много известен в Австрия, в Европа и в други страни извън Европа, и пожелахме с него да изпълним това завещание, което ние имаме от създателите на университета. И вие не случайно казахте, че тези места, те са точно за тези монументални произведения, които едва сега успяхме да реализираме. Какво са 100 години в един миг от вечността, как се казва? 100 години са много, ако говорим за традиции, и също време са малко в сравнение с това, което съществува по света като университети с няколко стотин годишна история. Но едно е важно, че ние правим това, което се прави в най-авторитетните университети. Ние искаме да развием духовното пространство, искаме по този начин да въздействаме на младите хора и те да формират ценности, да развият ценности, които ще бъдат изключително полезни. Точно това се говорихме с вашите колеги, които казаха, че лятото този вход ще бъде отворен. Просто хората, които влизат за първи път в университета, когато попаднат в това фоайе, когато видят всичко това наоколо, цялата и Цани Калянджиев, и картините, и въобще цялата основка, да си помислят къде влизат. Да. За какво въобще става въпрос зад тези стени? Естествено, невербалното въздействие е част от инструментариума, който използваме, но основната идея е да направим наистина една модерна, една среда, която излъчва друг тип послания, които са различни от тези, които през последните години излъчват не само образователните институции, но сякаш всички институции. Искаме да акцентираме на позитивното, на връзката с духовното. Неща, които ни правят много по-устойчиви и полезни в съвременното общество. Много любопитно за процеса на изграждане на тези картини, че всъщност Стоилов е дошъл тук и е работил, т.е. ателието му е било в университета. Да, е доста време. Да, той работи повече от 10 месеца и интересното е, че той работи в залата, която предстои да я възпроизведем в първоначалния вид и ще бъде музей на университета. В тази зала е открита първата учебна година на 2 октомври 1921 година, лично с присъствието на държавния глава, тогава цар Борис III. Такова внимание се обръщало на образованието. Така, може би аналог с днешно време, да не тема, да, отделна тема, да не попадаме в нея. Да. 95 години, как ще бъдат отпразнуваните от Варненският икономически университет? Кулминацията е на 14 май, след броени дни, с тържествено събрание, концерт. На 15 май предстои една много сериозна международна научна конференция, която организира нашия университет. Днешният празник с откриването на тези две платна и още така сериозна поредица от мероприятия в областта на спорта, студентската научна дейност. Мисля, че заслужава тази институция и нейната 95 годишна история да бъде отбелязана по един наистина много добър начин.
Благодаря много на професор доктор Пламен Илиев. Както разбрахте, 100 години след построяването на залата, след като тези места просто са стояли като дупки и са чакали, вече картините на Стамен Стоилов, двете му платна ги заемат и това фоае, централното фоае в Икономическият университет вече е в цялата си цялост. Платната ще бъдат открити днес от 16 часа. Благодаря ти, Галин Георгиев, пряко от Икономическият университет в Варна, за откриването, предстоящото откриване на двете живописни платна, наречени Алегория на морето и Алегория на брега.